И здравейте хора, днес ще играем Mobile Legends. Никой от вас не го очаква, ще игра FIFA, ще игра днес FIFA, вероятно никой от вас не го очаква, знам. Гледайте колко са правим съм, не гледайте, аз съм просто не съм играл стъпката ни. И затова. Иначе бях ефективите на всичко. Твърдя се, че това не е вярно, но правете се, че знаете, че е вярно. Така, О, бара. Не искам да го показвам, просто беше трепче. Направо да видим. Човекче. О, този. Ще го пием без това. Аз съм разбрах, че тази докато ще видим с леген дирма. Просто да се взела сработила. Да, този нямаше. Много. Най-добре не играчи баджо. Пича просто е разменил местата иначе. Този бота просто е разменил местата иначе. Има 111 места, брат, на върха на атака просто. Значи той не е сигурно има 114, брат. О, майко. Браво, Консисао. Какво специално на Дехея. Опитвам се да вкарам красиво заради това, че не мога да вкарам когато искам. Туф! Съжалявам, че ми забива. Просто имам търпон. Но, брат, това беше много близко малко. Не така изглежда. Да изчукам. Это место? Что не место? Ну, там пока. Мало. Шевченко, не знам как не скъса мрежата. Просто не знам как Шевченко скъса. Как Шевченко не скъса мрежата на този това брат много. Can another sodas? И хубава, върни се. И финешка. Те хлеб. Това пошла на още. Бърка. Станала написана горе. Една недирна него, брат. И брат, не може така как минава Вандай. Връщай само. Браво, Вандай. Chico, защо не правиш рулетка, бе, Чико? Консейсао. Бърдо. Брат, какво е това, брат? Що така ме лагива, човече? Много ме чувате. Извинете, така ме лагива.
който навсякъде е щупан. За най-вероятно не влиза, защото той почти навсякъде. Коментирайте, ако искате такова... Коментирайте, ако искате да ви покажа снимка на моята песен, който е щупен. Тут аз съм взела, може би това сте забелязали хора като Бадо, като Диск, Пао. И да, аз съм за Ювентус. Някой да го спира, браво, Амандос! Много Амандос! Браво, момче! Абе, много Вендишес! Вендишес! Delicious! Консесал, Гьокереш, брат, Гьокереш като защитник. Няма шанс да стигне Консесал просто. Не, как изкусвам, много да ти. This is the спорт. Браво, бе, Консесао! Няма шанс, сега го завършвам с Консесао. Аз така бъди Пеле. Good. Просто леле. Windows. Activate Windows. Ох, хора. Ако това видео стигне 15 лайка или 1000 подписания, ще видите епизод с 2 мача. Съгласни сте? Окей. От мен. Чао, до следващия път.